деца отсъстват, но предполагам, че с уважителни причини. Много ви моля. Ти си усмихнала. Сузана. Деца, днес е последния ден за този учебен 95-та до 96-та година. И бих искала всички да се усмихнат. Искам на всички да видят усмихнати личицата. И аз и на Сузана. Сузана, няма да дам на никого свидетелството, ако ти не се засмееш. И така. Дойде последния ден. Ще се разделим за 4 месеца. След това отново сме заедно. През цялата година всички деца много се трудиха. Бих искала да изкажа благодарността си на родителите, които помогнаха за много неща. За екскурсия, за напечатване на свидетелства, за много други неща. За съжаление, имаше родители, които през цялата година почти не ги видяха. Разбирам, че има уважителни причини. Може би са много заети в работа. Това беше първи клас. Веднъж човек много поетични и така нататък. Вече децата добиват нами, може и сами да ходят, но въпреки всичко доволна съм от всички деца, от успехите, които постигнаха. Предполагам, че и вие, като родители, може да видите резултатите от тяхната работа. Много от децата ще завършат с отличен успех, други с малко по-слаб. Бих искала и децата да чуят. Успеха не е за това колко сме умни, колко сме интелигентни, а за това каква подготовка казваме вкъщи и в училище. Нашето отношение към учебния материал. Има много умни деца, които ни показват какво могат. И за съжаление, родителите тези дечица не обръщат достатъчно. Искам да ми се съдуча в този ден, казвам, но тездравки имаше, които не бяха погледнати изобщо. Мисля, че поне това можеше да се. Имаше дечица, които почти цяла година идваха без домашни. Те са все пак първи клас, първа година, не можем да се съдим на тях. Кога не се ходят в училище. Но да се надяваме, се надяваме, че през втората година всички ще имат по-сериозно отношение. Вече няма да разчитаме на помощта на родители, на баби, на дядовци. Вече ще можем сами да се подготвим за училище, сами да се пишем домашните. Имаше няколко дечица, които бяха много по-рано през тази година. Бих искала малко по-добро отношение към другарчетата си. Предупредила съм няколко учени, че ако имат лошо отношение към приятелите си, с учениците си, ще трябва да си избират друг клас, който ще може да интересува повече и съответно да могат да се уважават другарчета. И така, тъй като това е последен ден, децата искат да ме поздравят, искат да родителите. Много кратка програма, която те са правите само за един ден. Така че, искате ли да започваме? Да! Започваме с музика.
А сега децата искат да видят дали можете да отгаднете загадките, които ще ти кажа. Хайде да видим другата гадка. Къде си? Браво! Хайде следващата гадка. Другата дума. Живо, свито с злина вито. Много е трудно тази. Без ладило подсладява, без горчило огорчава, пръсна радост, преобръжна кръв. Тръпня се не връща. Що е? Бяла дива, черни син. С ръцете си весен, с очите си големи. Що е? Сузана май най-много знае. Още веднъж. Бял море с зелени кораби. Що е това? Хайде следващата гадка.
сега, моля още някой, който да иска да с стихотворение. Някой да не е казал. А сега, те ще ви изиграете една приказка. Вие ще познаете коя е тя. Хайде децата, които не участват да седнат. Иначе мина шапката. Тя така чули, че всички са мина шапката. Следваш пеколя и мука. Что не седно? Далеко ли ще се бавиш? Искаш цял път. Ти да видиш цял път, пък аз не стоя. Ти по червената шапка цветя и гъб. Щом стигна Ръцете изведи от живота. Ръцете от живота.
най-интересният момент и най-дълго очакван. Да видим кой как ще завърши и ще има ли свидетелство за всички. И така, ще започнем с първия ученик, номер 1. Само в момента. Първи номер Александрина. Завършва с отличен успех. Къде е Александрина? Сашка през цялата година се труди много упорито. Показва отличен успех, но единственото желание е да пишеш по-красиво и да не загаснеш. Честито, майка. Втори номер. Александър. Сашко също през тази учебна година работи отлично, завършва с отличен успех. Сашко, надявам се да пише малко по-бързо. Честито, майка, момче. Се вижи поздрав, втори клас, да пише още по-бързо. Анелия Владимирова Начева. Анелия завършва с отличен успех през цялата година, беше много старателна. Анелия, надявам се да завършиш още по-старателна и освен това, че беше много близко до здравето. Анелия е една от най-добрите ни художнички. Няколко от нашите деца тази година получила първа награда за рисунка. Анелия, Ния, Свилена, беше още. Още няколко дечица да са малко ще се вярва, че си малко повече. Антония. Антония също завършва с отличен успех. Цялата година Антония работи много добре. Надявам се, че през следващата година ще бъде също отлично. Ето да ги забравиш. Боби също завършва с отличен успех. Боби е един от най-старателните ученици. Дори може да се каже, че по-старателен е умиш. Надявам се, че другата година поне няма да боледуваш. Много боледува тази година. Надявам се, че отличният успех ще бъде и системите с Виктор в началото започна много хлабно, но след това каза, че може много и завършва с много добър успех. И да очакваш да региш Следващия ученик е Владимир. Независимо, че от ученици, Владко цялата година много добре работи, завършва с отличен успех. Надявам се до година по-малко да се приказвате със сигурност. Съгласни ли всички? Следващия ученик е Гошо. Но защото по-малко работи. Ще се година да бъдеш отличен. Аз съм се умен. Искам повече.
беше много болен тази година и всички се молихме да не е всичко както трябва, но да завършим с много добър успех, година очаквам да се върнат. Ивайло, следващия ученик, един от най-старателните ни ученици е Ивайло. Нищо, че малко бърбори в час. Много високи успехи ще трябва да ставаш да заповядай. Най-наречичката. Другата. Честито. Него малко си да бърборите за това. Заповядай. Не искаш ли да завършиш? Ирена, една от най-добрите ученички, която беше голяма бърбора в началото, сега вече е истинска първокласна. Добрата речичка. Честито и рече. Тя е една от добрите ли художници? Лелена също завършва с отличен успех. Лелена много съм доволна от теб. Искам до година да продължиш по същия начин. По-малко да Лили също вече мога да кажа, че си първокласничка. Честито, Лили. Честито. Ние от добрите художнички и отлични ученички. Само искам повече интерес. Нещо ти беше интересно, нали, тази година? Но така е, тези, които знаят малко повече предварително, много не им беше интересно. Мирослав, за него мога да кажа, че можеш да завършиш с отличен успех и без моя помощ. Цялата година казах повече обичаш това е вече. Как можеш в трети клас? Следващия ученик Михаил също е един от най-старателните ученици, малко хвала, но година. Една от най-ображените дами в нашия клас, честито ние, и за директорът, която сега с тази година, много да се надяват на себе си, искрено не желая. Румен също завършва. Другата година без домашни няма да завърши. Следващия първокласник е Свилена. Свилена също е другата най-малка, която обаче показа, че независимо, че на 6 години започна, знае дори повече от тези, които са на следващи. Тя е също най-добрите художници. Lieve.
Искам с мир. Който всички ще използват през лято. Ще ви кажа кои книжки, които трябва да прочетете през лятото и в тези читателски дневници трябва да попълните всичко, да се прочете. Надявам се поне по 10 книги. Преди 5 милиона години. Нали каза, че аз ще погледна малко? И си били си каза, че аз ще погледна. Каза сега да си ги купим, защото после... Родин край. Родин край една с десни широки. Това. Да. Да не се напиете докато дам. Дръпни се, бе. Мамо, искам да тръгваме. Малко, чакайте малко. Като ми бях вреждала панталона от началото на учебната година. Не, не, чак. Горе-долу така. Не си го давам.